Здравейте, приятели, аз съм Лагар Олф и съм тук с още една история, както винаги. Това снима ли го? Не. Окей. Хей, здравейте! Аз съм Лагар Олф и разбрах, че доста от вас иска да направя рунтур, така че влизайте, не се събувайте направо, давайте, заповядайте. Така. Окей, ето го и дълго очаквания рунтур. Къде да започнем обаче? Отдавна не съм правил такова видео, малко съм притеснен в момента. За последно снимах рунтур, мисля, че 2018 или 2019 година. И понеже постоянно виждам коментари, направи рунтур, дойде време за рунтур. Така че, добре дошли още веднъж. Ще да започнем, може би от леглото, понеже там се случва магията или не се случва магията. По-скоро там си почивам просто след дълъг ден и съм като... само за мен. Окей, стига толкова да се връщаме към рунтура. Така, да, мога да го взема така и да ви обясня защо това нещо седи по този странен начин там. По принцип това седи зад мен, когато си снимам видеята, понеже за да не ми се вижда леглото, което много често е разхвърляно. И това нещо просто е закачено на картон, ей така, и го места тук. И да, закачил съм този панел с свински опашки. И да, там имаме малка лампичка за четене, готина е за четене вечерта, там са дрехите, които не са кой знае колко добре подредени. В момента стаята е много добре подредена спрямо по принцип както е. Да, тук трябва да има контакт, но за жалост все още не съм стигнал до там. Инженерските ми умения не са стигнали до там, че да си сложа сам контакта за лампата. И да, тиквото е скъсано, трябва да го сложа наново всъщност, защото може някой да пипне тук, а тук не трябва да се пипа. Видях кабела. Окей, оставяме го така. Тук обаче има контакт. Там има някаква кошничка с някакви неща. Леле, хора, в момента съм много притеснен. Тук свети, изглежда много яко на видеото между живото. Просто има лампата, която е доста готина и отново инженерска мисъл, 1000 IQ. Това е бордът ми, това е моя крузер, с който доста често, когато излизам да върша някаква работа, просто си го взимам така в колата и си се бутам с него, понеже е много приятно. Винаги съм обичал да се бутам с бордове. Знаете, в миналия рунтур имаше също, тук има някакви зарядни, това е кейс на телефона ми, да го махнах, понеже се филмирах, че просто това ще закрива камерата ми, не знам поради каква причина. Той шкаф, не знам дали ще го отворя, малко ме страх да го отворя в момента. Тук имам готино рафче, Logitech слушалки, кенчета от Monster. Пия много рядко Monster, но просто много ме кеф как изглежда те така. Мисля, тия съм си ги взимал сигурно за 3 месеца. Тези топченца мисля, че са доста олдскул, мисля, че доста хора са ги виждали е така и просто някъде при живота си са ги виждали, I don't know. Сложих тези звукоизолиращи панели отзад, т.е. то не изолират кой знае колко, те са по-скоро басопоглъщащи, понеже просто ми останаха и ми харесва как изглежда да са и там. Спрелове, някакви маркери за бяла дъска. Тук имам полароидче. Те са от Дан, не се виждат в момента много добре. Но са някакви готини спомени. Окей, ето го, Дана и там, е Любов и това е Георги. Така, ето ми и мене. Това е от миналата година. Така, спрелове, с които си рисувам. Това нещо, между другото, имам за цел да го дорисувам и нещо липсва тука. Нещо наистина в момента липсва. В смисъл, липсва светлина. Ето го прожектора. Това може би е нещо, което прави видеята да изглеждат много добре. Фейскам и поне. И сега ще го пусна. Благодаря ти Дан, понеже Дан ми го даде. Пригответе се да ослепеете. О, съжалявам. Окей, сега вече е доста по-добре. Ето го и мястото, на което се снимат видеята. Това клипче, между другото, е спешъл за 100K, но все още нямам 100K, но много скоро ще има 100K и с това клипче един вид слагам началото на възраждането на този канал. Ще гледам да качвам малко по-често видеа тук, така че благодаря ви, че сега сте тук и ако ви кефи това клипче и нали, това нещо зад сцените, така, зад
кадър, какво се случва, може да оставяте един палец нагоре. Готини пантовки, които малко са скъсани отдолу. Слак, може би. Тази камера е на брат ми, той ми е даде сега да снима едно ревю. Още два спрея, това е старото ми бюро, преди компа ми беше на него. Бояди се го отгоре, не знам защо. В тези шкафове няма нищо, освен някакви стари неща, като кабели, стар пат, мисля, че е това. Да. Старата ми видеокарта, просто много ме кефи, това е Radeon R9-290. Беше супер звяр. Много хора използваха за купаене преди. Изгоря ми, не знам дали може да се оправи. Смених и термопастата, тръгна за един час, след това пак спря. Бяла дъска. Това го е рисува приятелката ми всъщност. Това е инспирирано от един сериал, Twin Peaks, ако някой го е чувал, много е странен. Имам града, която е супер готина. Климатика, Logitech мишка, някакви слушалки, това е кутийка от микрофона, който ползвам вече 2 години, много е добър. Това е PlayStation 3, това е една огромна класика, в смисъл PlayStation 3 е може би най-добре изглеждащия PlayStation, доста е old school. Има някакви игри, които по принцип той ми е подарък. Искам да си взема Red Dead Redemption всъщност да играя, единичката, понеже е супер яка. Това нещо е за PES бомбонки, супер готино, дистанционно за климатик. Което ми напомня, че тук става студено в момента. Окей? Това вече е нещо друго. Така, нещо също не се е затоплило. Може би най-добрият iPhone. Това е iPhone SE 1. В момента снимам това клипче с iPhone SE 2, но това тук просто е класика. Сори за мазолите на ръката ми. Айде фокусирай SE. Това е iPhone-а, на който дизайн... Мисъл, този дизайн е последният дизайн на Стив Джобс. Това е малък интересен детайл. Logitech Keyplank, слушалките ми супер яки са от Logitech също. Така, какво друго има тук? Някакви слушалки на тръст. Има книги. Когато правих преди рунтура, бях като, оу, вижте всички тези книги, които не съм прочел. И някаква се фуках, се едно е готино да не четеш книги. А сега бих казал, хей, вижте тези книги, които всъщност съм прочел. Тук, в студиото ми, Слаш спалня. Така, тук какво има? Някакви неща. Тук Клео също си поспинква. Колички Hot Wheels, понеже доста ги събирах преди. Има доста се от детството ми, още като бях малък, съм си ги купувал е така. Има много яки колички. Мисля, че не всички са Hot Wheels, но повечето са на Hot Wheels. Много ги обичах тия коли. Все още ги обичам с това с тука. Ето го и компа. Това е 144 Hz монитор на LG. За първи път имам такъв монитор, много е добър. Този е някакъв рандом монитор, който просто си купих от OLX и така за втори и го сложих да седи вертикално, много ми харесва. Мисля, че струваше 100 лева или нещо такова. Доста добра ергономична стойка и може да се върти навсякъде. Тук е малка лампичка, която става за вечерта и просто е така свети. На нея си да качвам слушалките. Това е още от първият ми room tour. Го бях показал. Тогава го наричах Room Tower, така беше много смешно. Бях като, йо, добре дошъл в моя Room Tower, Не знаех как се произнася Room Tour. Мисля, че се казва Room Tower. Очилата ми изкара ги, защото просто днеска греш съм, че бях това. Аз си ги сложа, е така, така не си ги сложих. Клавиатурата ми, така, с готин стикер. Понякога много яко се отбелязва, между другото, светенето в него. Аха, ето го. Не чак толкова добре. Виждате ли? Това е стикер от тези спреговете. Тук имаме на Logitech отново Wheel. Този е доста стар, но върши идеална работа. Това е старият ми джойстик, който все още ползвам от време на време, когато играя някакви игри с емулатори. Доста е стари чък, ето това тук даже е старото лого на Logitech, както виждате, вече не има такова. Да. Компютъра в момента свети по много готин начин, само че не успях да го настроя да свети червено. Исках да свети червено, ако трябва да бъда честен, само че в момента свети така и просто това е. Ето го. Трябва да изчистя малко пръхта отпред. Това е първият ми кейс, в смисъл този компютър ми е
Още от 4 години може би използвам кейса и някои от частите в него. Наскоро го апгрейднах много добре, много захранване. Нещо, което много ми хареса на това захранване е, че имам RGB и само самото RGB ми дава около, може би 200-300 FPS в игрите, знаете как е. Стонгс. Още съм с GTX 1080, но честно казано върши работа. Смисъл, докато ми върши работа си ги ползвам нещата. Бих искал да имам нова видеокарта, но в момента просто цените са много, много скъпи и не мисля, че си струва. Тук има един стар мим, ако някой пълни старите рунтурове, който помни OG, я кажете кой е OG. Тук имаме... Забранено за кози! Забранено за кози! Ей, само да ви покажа тук отзад, само малко лепенки. Забранено за кози! Да, тук са ми рутерите. Окей. Събуфъра е... там отдолу. Също така не знам, защо тази колонка е там, може би е паднал и просто бързината се ми оставил там долу, но принципно колонката седи... Опа, изпуснах си телефона. Колонката седи горе до компютъра ми. Тук имам... една стикер. И да, не знам дали съм ви показал, но когато пусна баса, този събуфер изглежда по много готин начин. Сега ще ви покажа между другото. Ще пусна нещо, което да думчи просто, за да видите как изглежда. Питайте, кабелите са много зле, трябва да ги оправя, смисъл, наистина не са добре. Взех мокет с цел просто да се чува по-добре говора. Много по-лесно ми е откакто си взех ето тази ръка на Rode. А нея също съм я взимал втора употреба, смисъл не съм я взимал нова, доста скъпи са, просто намерих добра оферта и от тогава просто е супер лесно е така да си мърдам като цяло микрофона на където искам. Супер чил е. Може би някои от вас чуят каква ми е камерата, с която се записвам лицето. Ами това е първата камера всъщност, която си купих някога за YouTube, когато започнах YouTube клипчета първоначално. Не си показвах лицето и доста от вас ми писахте: хайде, няма ли да си покажеш лицето, искаме фейс ревю, не те знаем как изглеждаш. Отидах просто, купих си тази камера, мисля, че за 44 лева или нещо такова. И да, мисля, че е на Microsoft, май на Microsoft беше. И просто вече 5 години я ползвам, може би ми е време за нова. Мисля, че ще е добре, ако си купя някаква... Гордо, това е компютъра и това е самия room tour. Не знам какво друго имам да ви показвам тук. Този шкаф, честно казано, малко ме е страх да го отворя. Разхвърлени клечки за уши, супер. Извинявайте, тук има неща, които може би някой не трябва да ги виждат. Не знам каква беше тази кутийка, но да видим какво има в долния шкаф. Нямам никаква идея, честно, страх ме е така, ки, капове, някакви батерии. Плакат на GTA San Andreas. Супер найс. И да, Logitech G502. Този керамит, между другото, може да сте го виждали, понеже ми ги бяха пр... Не, леко тук умножавате. Този керамит ми го бяха пратили преди време да направя ревю в каналът. Може би преди 3 или 4 години и просто от тогава си го пазя, изглежда много яко. Загубил съм му капачето, кълъвчето, не знам точно как да го нарека, понеже... Всичко той е пластмасово, не кълъв, понеже е пластмасово, но капаче на нож, очи малко странно, да. Много е як, смисъл, просто уникален е. Това е моята стая, спалня, слаш, room tour. Надявам се да ви е харесало това видео. Просто притеснявам се много в момента да снимам, защото не съм снимал нещо по-различно от много време. Снимам просто само геймплей и... казах си, трябва да се жива този канал по някакъв начин, така че реших просто да снимам това клипче и скоро 100k сълва. Искам да взема този бутон. Благодаря на всеки, който се е абонирал, който е харесал, който е гледал някога нещо или е писал коментар. Наистина, благодаря ви от все сърце. В смисъл, наистина, благодаря ви, пичове. Така, ако не сте вие да гледате и да събвате, в смисъл няма кой да го направи. Е така, аз мога да събна само един път и да гледам един път видеото. Така че, да. Thank you. И вече се постригах. То повечето от вас знаят, но преди бях с малко по-дълъг. Бях си пуснал малко по-дълъг коса. И като цяло това е смисъл, доста семпл е. Там зад има якета на вратата. Има още неща за правене. Това е нова стая по принцип. И да, лека по лека. Реално го поправям. Искам само да кажа, че сега го виждате такова лъскаво, направено, изчистено, но никога не ми е било толкова добре. Смисъл, когато за първи път се нанесох тук, наистина сетъпа и всичко беше много зле. Компютъра първоначално беше ей там и беше на една стара стъклена маса, която ползвахме за просто за ядене, е така. И да, повечето мебели съм ги взимал втора ръка,
Просто съм търсил супер много, е така. Много от нещата реално са взимали просто е така от някъде. И да, това е като цяло. Мен ми е много приятно да си говоря в момента с вас. Предполагам, че и на вас ви е приятно. Може да ставите един коментар, помислите за това клипче. Какви ви дачкате в този канал? Мисля да върна историите. Мисля, имам истории, спомних си за доста от историите ми и е така, до ден днешен просто гледам, има коментари за истории. А все пак най-много хора ме намериха с историите и може и да има тия дни някоя историка. Така че, да, живеем всичко хубаво. Много ви благодаря, че гледахте това клипче. Отново, наистина, благодаря и хора, почти 100 000 субскрайбера, аз не мога да повярвам. Ще видим скоро и да, peace out! Чао, чао!